момента в българската култура? Общо взето, българската култура смятам, че е принизена до най-ниското стъпало. Просто е в момент на изчезване, така да се каже. А защо е така? Нямаме отговор. Защо трябва да се затриват традициите? Просто пак няма отговор. Защо образованието става все по-лошо? Отново няма отговор. А знаете ли, че една нация се представя изцяло, чрез културата си, чрез образованието си, чрез позитивното си мислене и чрез народа си? Народе, защо забрави, че трябва да държиш на всичко това? Това е моя въпрос към вас. Замислете се, това е нещото, за което аз ще се боря. Да ви върна вярата, да ви върна традициите и да вдигна културата колкото се може на по-високо стъпало. Благодаря ви.